Айде на здраве! Няма да мога да спиш, бе, ари бе, искрени. Здраве! Здраве! Капченца за сън трябват ли? На здраве, умрял! Знаеш колко хубаво ще спи? Депресията ще минем? Ще няма такива работи. Добре. И не розови капченца ти взема някакъв, да те успокоим. Не ги знам какви са, ама. Никой да са, да спиш там. Ти сега, за какво се дразни с него? Сутринта ще напука гумите и ще... Тя не мога да се продава. Няколко година, ето така, нещо ми се свива и така ми прави мърда от тая. Постоянно. Защо така е? Невралгия. Аз ти кажа, невралгия. Какво с нощи, бе? Невралгията живее по-дълго с кългон! За всички перални специално. Браво, браво, браво. За най-бързата пералня! Така центрофуга ти направи днеска цял живот си я помниш. Не лъжа! Не лъжа! На сухо. Първата ми загуба на виждане! Не На лъжа! сухо. Казах ти вазелин, че вземи всичко, да не е така, ти не е, че не. Край! Децата го подхвана, човек. Деликатесчета или количества? Проблема не е чета.